90-годишната сграда вече е собственост на дъщерна фирма за имоти на банка, която вече планира основна реконструкция. В началото на демократичните промени сградата беше реституирана и продадена. Повече от 20 години обаче за нея не бяха полагани никакви грижи. Година и половина близо усилия, след много писма, след много разговори и срещи с собствениците, в крайна сметка стигнахме до, бих го нарекал за момента, невероятен резултат. Проектът за ремонта на бившия хотел Москва е съгласуван и одобрен от Националния институт за недвижимо културно наследство още преди 2 години. Наети са проектанти от Велико Търново и фирма от Русе, която прави обследване на сградата и фасадата по автентични снимки. То ще приключи до 2 седмици. След това предстои издаване на разрешително за строеж от общината и служебна проверка от Регионалната дирекция за национален строителен контрол. През месец май, живот и здраве, трябва да започнат да влизат строителните фирми там, които са си избрали, и след одобрение от наша страна на разрешение за строеж започват цялостна реставрация на хотел Москва. На партера на обновената сграда ще бъдат обособени офиси, а на останалите етажи апартаменти. Очаква се сградата да върне окончателно предишния си облик в края на есента.